Разговаряме с бащи от подкрепящият екип към ДС Карибе. Какво е вашето мнение за нашия фестивал? Като цяло, първо с годините, със всяка следваща година наблюдаваме едно развитие като организация, както вътре в залата и местата за борите, за различните клубове, така и на сцената. Надграждате, това е много добре, пожелаваме все така да продължавате. От призмата на родител, как протече подготовката на децата за фестивала? Тренировки? Добре, тренировките бяха нормални, залата е перфектна тук, голяма, има място. Вкъщи занимават ли вас с определени елементи да танцуват? Имат си майки децата, бащите по-малки занимават. Ние сме, да, с което използвате докарай закарай да върнина, носи магаре, трябва тези костюми, това трябва да са предищени, да. И до там свърши, но ние в къщи доста често се случва поддръжки, тати избори са от работа, няма поддръжки. Вие не сте ли научили някаква поддръжка да ни покажете? Супер, благодаря ви и успех до вечера на награждаването. Благодарим. Зависи всичко от децата, както се представят, но аз им казвам и на тях, не всичко на всяка цена, важното е да се забавляват в крайна сметка, това е най-важното за тях. На тази възраст, дори като по-големи, сферата на културата, нещата са общо взето за забавление, както на публиката, така и на хората, които участват в спектаклите. А как виждате самото жури? Не мога да кажа нищо лошо за журито, при положение, че обрахме толкова много награди вчера. Да, събрахме доста купи вчера, децата за щастие се представяха добре. Поръчали сме един Четировска бе от Стара Загора пътува да може да ги натоварим, че с комбитата дойдоха малки, няма да можем. Така че всичко е окей. Да се надявам, че днес ще продължим пак по същия начин. Или добро, или нищо. Супер, благодаря ви. Благодаря ви.